Искам да видя, вижда ли се нещо, не? Така. Вижте една телепатия. Тук трябваше да има врата. Гледайте къде е. Гледайте къде е. Тук yes. Какво е това? Там има ли нещо? Там нищо няма. Това не знам какво е. Тук припикават всякакви животни. И насапък на тук па да видим какво има. Така. Така. Тук нещо. Цялата врата е в кръв. Аз така разбрах. Това ми е новия телефон. Добре ли светим? Добре. Тук аз хода на плуване. Там без ме пита никакви. Татя какво ме пита. Тук има ли някой? Ай, говно. Ай, говно. Там тук е било изоставена сграда. И така, има един човек тук до мен, не го огледайте. А тук се е чувал, че тук минават трупове живи. И да, и минават живи трупове. И е много страшно. Така, после се отиваме към това. Хайде от тук да влезнем. Оп! Така. Тук трябва да разглеждате. Сега пък трябва да се промуша. Само да не си настъпа тъпия телефон, защото си да спомня. И да, и така. Не, аз тук няма пак да се муша. И тук има един фитнес. Да, има фитнес. И да. Аз ще опитам да снимам вътре във фитнеса. Тук има някакви патковци. Да не говорим за тях. Там. Да не говорим. Гледат ни. Защо съм на камера? Да ме питат. Ето тук баш има. Ето леки кадри, ако видите. Не знам. Тук трябва много спешно да се промушим го. Така. Сега е без светлина, сега е със светлина. Искате ли да покажа опасните басейни? Това са опасните басейни. Ако видите, някой, това не съм аз. Тук е затворено. И чао, приятели! Това беше за днес. Чао!